Добре дошли в играта Трувна топка. Играта може да се играе по всяко време на годината, във всяко открито пространство. Нуждаете се само от топка и хронометър. Бъдете наясно с времето и пространството, бъдете бързи и не чакайте много време, подавайки топката. Разделихме се на два отбора. Всички участници образуват кръг, редуващ се според екипа, към който принадлежат, на разстояние най-малко 2 метра от центъра. С мобилен телефон задавате таймера. По-възрастният играч стартира времето и играта започва с най-младия играч в групата, който трябва да занесе топката на друг играч, като винаги минава през центъра. След като подаде топката на друг играч, тя заема мястото му. Това продължава, докато таймерът не спре. Играчът, който е останал с топката в ръцете си, позволява на противниковия отбор да спечели. Играта може да се повтори няколко пъти, като зададете различни таймери. Няма възрастови ограничения и играта може да се играе както от възрастни, така и от деца. Можете да се разделите на два отбора, ако искате състезателна игра, в противен случай можете просто да играете всички заедно и просто да се забавлявате. За изпълнението на играта ви трябва единствено топка.